Това е шестия епизод на Майнкрафт, поредицата... Чакай, как се казваше? Приключението. Добре. Сега вече играта ни е на български. Вече. Извън клипчето добавих малко съндъци, за да може да си ги различавам, да има неща вътре. В миналото клипче май или не, тук седи вода, тук всичко, което е от дърво, тук колички, тук направени неща от метали, такива минерали. Добре. Съжалявам, днес ви казах, че ще отида в Недъра, но ще е другия епизод, защото човека не отговори на съобщението. Може и после да отговори след клипчето, ама може и да не. Не съм много сигурен. Крава, свободна си. Чао! Шувам се. Знаеш ли какво? Чакай. Ела. Чао. Плиз? Още не сме си направили май бутуши златни. Да ходя ли да купая за злато или първо ще погледна? Първо да погледнем. Тук оставил ли съм? Не. Добре. Трябват ни 8 Схванахте. Той не трябва да краде. Той има канал, но не помня как му се казваше. После ще го питам, дано да ми отговори и ще го пусна в коментарите. Да видим дали трябва да го прекопаем и да го строя на блокове. Видим сега. Тук. Сменил съм се скина на крафти. Явно. Тук скоро става вечер, така че ще отседна в онази къща. Къде можем да бъдем? Само да няма някой около нас. Окей. Така. Не е много зле спална, но тук има такива. И газ. Само да има. Не стрелна, не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че не успя да ме застреля. Само да не е щупил портала. Сега става вечер, както виждате. Сега тук затварям и започвам да спя. Трябват ни супер много съндъци. Такова. Легла. Ще ни трябва и доста гравел и пясък. Мисля, че до моята къща има много. Защото заради това ще трябва да гърмим. Както знаете вече. Тук има доста. Ще ни трябва около 5-6 стака. Но това може да го правим в другия епизод. Както винаги. Така. Тук съм оставил и на него едно легло.
Така. Хоп. Добре. Тук нямаме хардкор, хора, но след миналия видеоклип можем да играем на хардкор, защото имаме Java на телефона, както винаги. Тук имаше нещо. Сега го няма. Така. Хора, искате ли да направим Cobblestone Generator? За да може да имаме безкрайен камък. Хора, ако знаете, пишете ферма за пясък, такова ако има, за да знам, за да мога да си направя, за да можем да строим TNT. Сега ще взема кофата с лава и вода, 2 кофи, 1 кофа с вода. Така. Но иначе сега извън клипчето ще събера, може би извън клипчето, но може и вътре в клипа. Сега ще съберем това. Трябва да се направя и за лава генератор. Безкрайна лава. Дано да работи. Ще края. Така, 2 кофи с лава. Тук намерих пещера сега, в момента. Значи не съм я виждал. Какво има тук? Добре. Клякаме. Да няма нещо вътре. Няма да слизаме сега. Тук има още пясък. Взех ли си лопата? Не съм я взела. Малко не. Идем да взема лопата. Отивам да нафармя малко кости. Стой тук, кученце. Сега, стой. Така. Вече имаме кученце. Първо ще проверя дали имам кости. Му там. Малко. Нямам. Тук. Не. Не. Тук не. Окей. Какво става? Иначе кученце. Не си взех лопатата. Много трудно. Само лопатата. Тя има неразрушимост 3, така че колко ефикасност 3, yes. Ще копаем бързо. Няма да е бавно. Не знам като колко. Не, изгубих едната лава. Това ще го считя за все пак. О, има доста пясък. Не виждам море. Много бързо. Yes. Пясък. Имам
над стак, сигурен съм. Вече. Това няма как да е стак. 47. Ще събера може би 3 стака. Стак и 15. Това още не е достатъчно. Трябва да взема блокове, за да мога да копая, за да мога да таковам. Така. Още едно. Още една лава. Има доста пясък. Малко гравел. Така. Сега е време. Ще изкопаят и толкова гравел. Стаки 16. Колко? Събрал съм 2 такива. Двадесет и осем е добре. Събрахме 51. И 2. Трябва ни и 17. Я видим колко събрахме. Стаки 21. Окей. И да видим колко ще направим. Хора, не спирайте да гледате този канал, защото може скоро да има Patreon. Скоро ще бъде. Не ви обещавам, но казвам, че ще бъде скоро. Не. Окей, така става. Така. На мен ми е трябвало барут. Как се прави барут? Има ли възможност да го крафтна?
Защо? Отивам да набия няколко крипари. Ще се върна над този чест. С това. И ще държа диамантения меч. На вас може да ви е отнело 2 секунди сигурно, но на мен ми отне поне 1-2 часа. За да взема стаки 21. Така. Еви. Сега ще се върна да видя къде е. Правим, тук съм. Така. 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 3. Хоп. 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 Yes. Хоп. За сега имаме 7. Така, сега трябва да го разделя на 5. 1, 2, 3, 4, 5. Хоп, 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 хоп. И на 5. Хоп. Така. Така. Мога да направя още 10 за много часове. Защо? Колко TNT имаме? Имаме 17 TNT. Да ви кажа, че повечето барут го изнамерих от някъде, аз не знам. Имам вече останал 13 пясък, 17 TNT. Много добре. Това ми отне само 10 години. А клипчето е минало само 17 минути. Колко стака TNT ще ми трябва, хора? Ако имах недърайт неща, щях да го имам вече. 1 стак, поне. Не знам, но не знам коя част от деня е. Някъде към обяд минава. Но иначе в реалния живот е същото време, някъде минава обяд. Много добре. Нещо да спомня ли се? Не май. Чухме лайна преди малко. Няма какво да енчантваме. Представи си TNT-то да имаше мендинг. Той трябва да се енчантва нещата. Аз покупах още малко извън клипа, за да му го направя. Този подарък. И пак ще ходя за такова. Довиждане. Събрах колкото да има, да мога да направя нещо. Сега видях, че не съм изкопал пясък. Пак се връща. Тук съм. Събрах колкото да има. Да си имаме. Я видим колко TNT мога да направя. Може би 16. Защото събрах до толкова. Ако тези ми останат 5. Да, 5 са, значи тези, ако вземат 4. Над... Може ли да стане един стак според вас, хора? Чакай.
чакай. Малко се обърках. Тук. Аха, чакай. Чакайте, че се обърках. Направо. Забравих, че не трябва да е 5. И още 16. Няма да събера стак, но ще събера към над 40. 49. Доста добре за всички 10 часа. Това видео го снимам на втори ден, да знаете. И не ми е никак добре. Това клипче 2 дена го снимам. 49 за 2 дни. Аз трябва да обядвам сега, защото сега точно е обяд. Ще се върна като се наобядвам.